Нашата земя красива, пълни ми душата дива. За голямо съжаление няма да е дълго украшение. Мнозина са онези, които я унищожават и искат цялата да притежават. Даже учат ни и нас да държим модерен фас. И с ефтина бутилка бира мозъка ни бързо спира. Не мислим ни за красотата, кога ли ще ни отболи главата. За малко изтрезнели виждаме бокуците, които сме си разпилели. И посилно заболява ни главата, като зърнем грозотата и усетим със сърцата празнота в душата. Какво да правиме сега? Ще отворим още по една. Проблема е решен за кратко, ама няма да е сладко. Продавачи и производители са тука истинските победители. В океана плува огромен остров от Букук, а нас ни мъчи Махмурлук. Дали ще се събудим от съня дълбок? Трябва ни наистина добър урок, само да не стане много късно, че е вече много мръсно. Но до тук не свършва простотата, на безумците са много пипалата. Бутилки, чашки, хартийки и всякакви едноократни глезотийки. За цената на нашето удобство се крие вечно производство. Измама тука няма, печалбата за някоя бая голяма. Той си има основание да замърсява без съзнание. Вози се в коли, огромни яхти, самолети. Ще е даже и за другите планети. За парите и властта готов е да унищожи света. На потребител без съзнание се има най-голямо влияние. С лъжи, че ще направи пак красиво и зелено. Всичко изненадващо е усвоено и унищожено. Даже и след избухването в океана няма никаква промяна. Всичко бързо се забрави. Върнахме се пак към старите си нрави. Колкото и дълго това да продължава, всеки ще получи каквото заслужава. Няма нищо тук случайно. Можем ли да продължаваме така безкрайно? Нужни ли са ни всички тези вещи? Ако нанасяме щети зловещи, правилния избор направете. Изкуствени бокуци спрете да ядете. В природата красива се върнете, към истинското пак се обърнете. В гората гъста ви се разходете, хубаво си помислете какво наистина си заслужава и какво след нас остава. Какво след нас остава? Ако планините пообиколите, ще прочистят се главите и душите. Да видим силата тогава, кой наистина я притежава.